Във Франция арестуваха български шофьори на тир с близо 600 кг кокаин на стойност 40 милиона евро. Наркотикът е открит при проверка на камиона от митническа бригада в Аркашон. Десислава Минчева сега включваме с подробностите. Здравей, Деси! Здравей, жени! В абсолютно всички заглавия във френските медии, които видях през последните около 12 часа, се говори за рекордно постижение на френските митници и разбира се във всички медии много бързо става ясно, че това рекордно постижение, за огромно съжаление, е свързано с името на нашата страна. Началото на историята на френска територия. Правя това уточнение, защото очевидно тази история се е развила на територията на други страни преди това, но във Франция всичко започва миналия понеделник, 12 декември, когато митническа бригада от региона Аркашон, за да ви дам идея, това се намира на западното атлантическото крайбрежие в района на град Бордо. Митническа бригада спира тир с българска регистрация. Двама са шофьорите на тира и двамата са с българска националност. Според документите на товара, българският тир превозва плочки. Посоката е от юг на север, от Испания към Нидерландия. Митническата бригада обаче вкарва в камиона куче и кучето, според френските митници, много категорично се спира пред две палета, които са в центъра на товара. Именно в тези палети френските митничари намират кокаина, над 500 пакета в рамките на тухли, които пък образуват двата палета. 587 кг кокаин. Стойността на черния пазар, според френските власти в момента, моментната стойност е около 40 милиона евро. 7000 евро са намерени кеш в един от двамата шофьори на тира. От тук нататък коментарите според френските митници е изключителна рядкост за лауеното количество кокаин на сухопътен терен, на подобен път като този, пред който се намирам. Обикновено, тъй като става въпрос за 587 кг, обикновено такива количества се залавят в товари, пренасяни по вода. И накрая коментар на френските власти. При това става въпрос лично за министъра на финансите Бруно Люмер и министърът на публичните сметки Габриел Атал, който между другото премерва всяка своя дума. Това е бившият говорител на бившото правителство. Те много горещо поздравяват френските митници за извършената операция. Наричат я рекордна и изключителна заради количеството заловен кокаин, но и заради начина, по който е проведена операцията. Жени, към теб. Благодаря ти много, Деси, за тази информация. Десислава Минчева за заловеното голямо количество кокаин във Франция на стойност, както разбрахте, близо 40 милиона евро.